Добър вечер, уважаеми зрители. Допреди малко на аудио, а вече и с видео. Вие сте със седмичното културно, забавно, музикално, артистично шоу Каналето. Аз съм Слави Трифонов и ви казвам добър вечер. Преди доста години, във времена странно напомнящи на един от сегашните дни, един от строителите на съвременна България се е произнесъл с знаменитата фраза "Сокротце, Соблаго и Сокютек". Вие се сещате за какво ви говоря. С македонците и сега е така по същия начин. Могат Сокротце, могат Соблаго, но като не става, могат и Сокютек. Има нещо много знаменателно в това, че най-яростен е точно техният протест. Сякаш Македония се срамува от един от своите, разбирайте, мандатоносителят. И ако сега ни гледат дупничани, нека